Учителя. Разговорите през Седемте Рилски езера. Методи Константинов, Боян Боев, Мария Тодорова, Борис Николов. Верен, истинен, чист и благ всякога бъди. Учителя. Бъди благодарен. Тази сутрин слязохме от молитвения връх с души, изпълнени от утринното слово. При палатката на учителя се събрахме около него и той даде следните пояснения. Понякога, като станете сутрин, вие сте недоволни от времето, от палатката, от това или онова. Това не е правилно разсъждение. Сутрин, като станете, не допускайте никакви отрицателни мисли в ума си. Смятайте, като че сега влизате в живота като новородено дете. Всички хора страдат от една вътрешна куравина, от една упоритост. По някой път идат болестите да умекотят човека. Ние туряме упоритостта там, дето не трябва. Има места, дето човек трябва да бъде упорит. Упоритостта, твърдостта е на място по отношение на Бога. Някой казва, ще служа на Бога, но първо ще си уредя работите. Работите на баща си, на майка си да уредя, моите материални работи и после ще служа на Бога. А пък той тък му уреди всичките си работи и го задигнат на другия свят. Човек трябва да започне от най-важното. От служенето на Бога. Когато седите в лоша хижа и се оплаквате, вие не сте прави. Ако аз съм в такава хижа, ако е възможно, ще я очистя или ще изляза и ще си направя нова. Старостта е една хижа. Като остарееш, обнови тялото си и вътрешния си живот, а не да се оплакваш. Някой се оплаква от този, от онзи, от всички. А пък законът е такъв. Каквито са нашите отношения към Бога, такива са отношенията на хората към нас. Ако отношенията ти към Бога не са правилни, ще срещнеш противодействие не само от хората, но и от цялата природа. Много мъчно е човек да бъде благодарен при всички условия, в които се намира. Бъди при всички условия благодарен и доволен. Някога времето е облачно, а ти искаш да бъде слънчево и ясно. Някой път искаш да бъде облачно, а пък е слънчево. Когато човек благодари за живота, за любовта, за мъдростта, които му са дадени, той добива своята свобода. Който е доволен от малкото и благодари за него, той се е домогнал вече до великата истина на живота, която го прави свободен във всичките му прояви. Да придобие човек великата истина на живота, това значи да разбира света, както Бог го е създал. Той знае какво е вложил Бог в него и какво трябва да прави. Първото нещо е да се изпълни съзнанието ви
с вътрешна благодарност, че сте се родили на земята. Да благодарим за малките страдания, които ни идат. Има закон. Ако не благодарим за тях, ще дойдат големите страдания. Ако благодарим за малките страдания, ще дойдат големите благословения. И като работи, и като си почива, човек трябва непременно да благодари. Радвайте се на краката си, на ръцете си, на главата си, на вашия ум, сърце и воля, на вашата душа и на вашия дух. Радвайте се и благодарете за всичко, което ви е дадено. Някой иска да бъде щастлив, но той трябва да остави себе си и своето щастие и да свърши Божията работа, и като свърши работата на всички други, чак тогава да помисли за себе си. Човек, който не е господар на себе си, не разбира живота. Лошата дума, която чувате, е отзвук, който вие сте оставили някъде и сега той се връща назад към вас. Някого хората не обичат. И той не е обичал по-рано. От какво проистича недоволството на човека? От многото желание. Ние седим и мислим, че ни липсва нещо. Не ни липсва нищо, но трябва да се учим. Някой в едно прераждане е разбойник. В друго прераждане вече не е разбойник, но пиянства, а пък в следващото прераждане вече учи в училище. После, като излезе от училището, ще влезе в една област още по-хубава. Някой се усеща уморен, изтощен. Аз зная коя е причината. Неизпълнение – волята Божия. Като я изпълни, ще се освежи и обнови. Целият свят е предмет на учение. Болен си, имаш рани, ще дойдат твоите ближни, ще ги превържат, ще ти помогнат. С това Бог ти казва: иди и прави така, както направиха хората на тебе. Постъпките на хората спрямо тебе са предметно учение за тебе. Човек, който прави погрешки, е предметно учение за другите. Тук, на планината, бъдете проводници на Божественото, на чистите мисли, чувства и постъпки. При любовта човек още ще има страдания, но те са от друг характер. Те не са негови. Може да мине през страдания, като помага на другите. Когато човек дойде до истината, там няма вече страдания, там има свобода. Поради истината, която е в човека,
се изявява любовта на Бога към него. Казано е: Възлюби Бог истината в човека. Истината е, която може да се обича. Тя е великата реалност, в основата на цялото битие. Тя е подквасата на нещата. Онези хора, които разбират истината, стават сладки. Които не я разбират, стават кисели. Затова, когато те попитат какво нещо е истината, ще им кажеш: Когато озрея, ела да ме опиташ. Като намери истината, човек при противоречията, в които се намира, е силен. Всичката наука е в това, да превърнеш едно противоречие в хармония. Тогава ти си умен човек. Който не може да превърне противоречието в хармония, не е умен. Любовта. Днес чистихме чешмичката ръцете, които дават. Всяко камъче беше измито и поставено отново на мястото си. След като свършихме работата, насядахме около учителя и той започна да говори. Човек иска да прави добрини, за да угоди на Бога. Но той може да угоди на Бога само с любовта. Трябва да се учим на съвършенството на божествения живот. Съвършенството е в закона на любовта. Любовта е колективен процес. Когато човек обича, чрез него се проявява колективната любов на много същества. Законът е такъв. Колкото повече същества се проявяват чрез любовта ти, толкова тя е по-силна. Когато обичаш, чрез теб се проявява любовта на цялото небе, на всички напреднали същества, на Бога. Ти не си сам. Ще ви изложа три закона за любовта. Един закон за любовта гласи: Ако твоята любов към едного е божествена, ти обикваш всички. Ако някой човек те обича, той ще обича и всички околни. Друг закон на любовта гласи: Ако аз започна да обичам някого, всички ще започнат да го обичат. Мога да накарам един най-забутан човек, когато никой не обича, да го обикнат всички. Когато обикнат някого, в него се натрупват големи богатства и той привлича другите. Друг закон на любовта гласи: Когато обичаш някого заради добрите му качества, ще обичаш и лошите му качества. Човек е колективно същество. Трябва да намериш господаря. В един човек, като обичаш едно същество, трябва заради него да обичаш всички други същества в него. Закони на доброто. Общата работа внася оживление, изближава всички. В нея се показват хубавите качества, вложени в човека. Рекичката, която излиза от второто езеро, се разлива на пътя, по който идваме към лагера. Идеята да се направи мост възникна у някои братя и те се заловиха за работа. После към тях се приобщиха и другите. За няколко дни мостът беше готов. Работата не беше толкова сложна,
както изглеждаше. Трябваше да се наредят големи камъни плътно един до друг. Образува се нещо като паваш, под който водите на рекичката свободно се провират. Моста го направихме широк. От двете страни наредихме камъни като бордюри. Сега и конете лесно минават по него. Учителят присъстваше през цялото време. Той с участие и внимание следеше работата. Всеки камък бе подбиран грижливо и бе поставен на мястото си устойчиво. Като привършихме, събрахме се около учителя и той започна да говори. Някой път си казваш: това не ми се прави, онова не ми се прави. Така се вкаменяваш. Човек трябва да знае какво да направи. Помогни където трябва. Полей това дравче. Очисти този извор. Минаваш по пътя и виждаш камък. Вдигни го. Вдигането на това камъче ще ти донесе голямо щастие. Не питай: защо не вдигам това камъче? Като го вдигнеш, то ще се зарадва. Първото нещо е да работим върху своето повдигане и върху средата, в която сме поставени. Да услужваме на всички. Всички хора, на които сте дали по една круша от своята градина, са ви станали приятели. Затова е хубаво турбите ви да са пълни с круши. Някои са добри от немай къде. Дайте на един човек сила, власт, богатство. И тогава ще се види добър ли е. Частично, доброто е присъщо на много същества. Например, и хищните животни са добри към своите малки. Богат е онзи, който е умен, добър, способен и даровит. Красив и здрав. Сиромах е онзи, който е лишен от тия неща. Който има тези неща, да отиде при онези, които са лишени от тях, и да ги повдигне. Разбира се, той ще се отцапа. Но нищо от това. Като се отцапа, все едно, че посява жито на нивата. То ще порасне и той ще бере плодовете. Иначе той може да се стои чист и свят, да няма допирни точки с почвата, но няма да има и плодове. Абсолютното добро в света е да бъдем добри за всички. Трябва да се научим да бъдем внимателни и нежни с малките растения, с малките животни. Това, което вършите на другите, вършите го на Бога. Добър човек е онзи, който и при най-лошите условия се стреми да върши волята Божия. Вие сте в началото на съвършенството. Никой да не мисли, че е към края на своята еволюция. Онзи, който е близо до съвършенството, има грамадни заложби. Който отиде горе, пак ще се върне на земята. Не можем да се освободим, докато цялото човечество не завърши своята еволюция. Защото, като завършим своята еволюция, ще слизаме да помагаме на другите. Един ден всички ще се излюпят и като цяло ще влязат в нова фаза.
Един светия, когато иска да помогне на стотина грешници, взема греховете им. Всички го хокат. Ти си грешник. В себе си той знае, че не е такъв, но отвън така изглежда. По-добре е да те хокат за погрешките на другите, отколкото за твоите погрешки. Законът гласи: ден, в който не сте придобили нищо добро, ще роди нещо зло във вас. Ако човек не прави добро, идва злото. За да бъдеш добър, трябва да бъдеш свободен. Да нахраниш някого, да му дадеш пари, това не е още добро. Доброто винаги се явява с любовта. Доброто е външната страна на любовта. Щом не любиш, не разбираш доброто. Когато искаш да правиш добро, подтикът иде от Бога. Срещаш някой човек и му правиш добро. Втори път и да не искаш, няма да го срещнеш, за да му направиш добро. Тъй, че не пропущай случая. Когато давате нещо, имайте предвид, че то принадлежи не вам, а на Бога. Когато някой е натъжен, намерете начин тайно да му направите добро. Кажете ли си: аз направих това, работата ви пропада. Когато правиш добро, крий го. Никой да не го знае. Това е велик закон. Нека само Бог да го знае. Това, което имаш, може да е оставено при теб за други го. Веднъж при Йоан Кронштадтски отишла една вдовица и го помолила да й помогне. Йоан казал: да се помолим на Господа и след една седмица ще видя. На следната седмица му дали плик с голяма сума. Той го дал на жената. Тя казала: много са. Йоан отговорил: дадени са за тебе. Доброто винаги побеждава, понеже Бог е на неговата страна. В началото на борбата злото е по-силно, а в края доброто е по-силно. Който прави зло, постепенно губи всичко. А който прави добро, който люби, става силен, расте и се освобождава. Защо трябва да правиш добро? За да бъдеш свободен. Човек може да бъде свободен и самостоятелен само в доброто. Вън от доброто никаква свобода не съществува. Злото ограничава човека. От друга страна, доброто е метод за усилване на ума. Например, от двама ученици, онзи развива ума си по-добре, който помага на другарите си. Всички искат да бъдат силни, но не знаят, че първо трябва да бъдат добри.
Когато ти правиш доброто, то ще започне да тече към тебе като извор. Степента на доброто от човека определя кредита, който му се отпуска. Срещаш някой човек и му правиш добро. Това е един капитал, който се влага в банката за тебе. Този капитал пак ще се върне при тебе. Ще ти се даде. Доброто се връща при онзи, който го е направил. Ако доброто се върне при тебе и не си доволен от него, това показва, че не си го направил както трябва. Доброто е условие за здравето. Без добро човек не може да бъде здрав. Реализирането на доброто на малките божествени подтици дава устойчивост на характера. Така направеното добро представлява основният камък на човешката бъдеща сграда. Не чакайте да станете добри. Вие сте родени добри. Защо? Защото Божият живот е вътре във вас. Всеки човек трябва да направи поне една малка услуга на своите ближни. Правете добро, защото сте удове на един велик космичен организъм. Изходният път. В лагера дойдоха група учители-екскурзианти. Ние ги приехме с обичайното гостоприемство, дадохме им на разположение палатка, поканихме ги на общия обяд, запознахме ги с нашия живот, разведохме ги из красивите околности, после пожелаха да се срещнат с учителя. Те му зададоха ред въпроси, а един от тях помоли учителя да им изложи някои основни идеи на новото учение. Учителя им каза: има един основен принцип. Хората не са проучили още какво нещо е любовта. Те имат за нея смътно понятие. До сега те са проучвали сенките на любовта. Под любов аз разбирам най-достъпното нещо в света. Тя е достатъчна за малките и за големите същества. Любовта е единствената сила, чрез която животът идва. Няма друга сила, чрез която той може да дойде и да ни събере. Тя е едничката сила, чрез която щастливият живот може да дойде и добре да се организира. Аномалията в съвременното общество е в безлюбието. Ако имат любов, хората ще могат да влизат в положението един на друг, да си помагат. Всеки човек има известна задача на Земята. Той не е дошъл тук така на празно. Любовта е единствената сила, която предвижда условията, при които човек може нормално, правилно да се развива. Дето няма любов, там има насилие, а насилието с насилие не се премахва. Водата е условие за живота. Но ако човек не знае как да я употребява, може да се отдави. Сега всички хора търсят изходния път от днешното положение. Изходен път трябва сега.
Любовта е единствената сила, която може да внесе изобилие в живота. Какво нещо е любовта? Да обичаш другите така, както обичаш себе си. Ако аз имам един хляб, ще предложа на своя ближен, който няма половината. Няма да му дам целия хляб. Законът е да го обичам, както себе си. Ако дойдат още двама, ще му кажа: дай ти половината от твоята половина и аз ще дам половината от моята половина. Все по половината ще даваме, така всички ще бъдат доволни. Защото ако ние постъпваме с любов, има един закон в света, който се изявява – малкото се увеличава. Житното зърно нали е малко, но то се увеличава. Това малко житно зърно храни сега целия свят. Така, като дойде любовта, ще имаме един организиран свят, дето нещата ще растат. Малкото, което се дава, ще расте. Ще има изобилие, ще има достатъчно за всички. Къде се раждат сега споровете в света? Ако вие сте 10 или 12 души и има само едно шише с 1 литър вода, то скоро ще се роди спор, че на едного са дали повече, а на други го по-малко. Но ако ви заведа при извора, няма да има спор, понеже има изобилие. В малкото се ражда спорът. Та сега любовта е извор. Като отидем при нея, всичкото това разногласие, което има сега между хората, ще изчезне. Понеже ще има изобилие, спор няма да има. Всеки може да вземе колкото иска. Имаш ли любовта? Всичко ще имаш. Нямаш ли я? Всичко ще изгубиш. Колкото и неблагоприятни условия да имате, ако приложите любовта, тя ще смекчи положението ви. Най-първо тази любов ще промени вашия ум, сърце и воля. Ще промени и средата около вас. Хората около вас ще умекнат и животът ще стане по-сносен. Въпрос. Може ли при малкото да няма спор? Може. Но там човек трябва да бъде умен. Тогава всеки може да бъде задоволен от малкото, което има. Ако хората живееха в любовта, нямаше да има гладни години, мор, катаклизми, земетресения. Сега най-първо хората трябва да се научат да мислят по този начин. Как построяваме една къща? Най-първо е нужно да имаме една идея, след това да се направи план на къщата от архитект и тогава тя да се построи. Иначе ще похарчим на празно средствата си. Ще правим само опити. Един, два, три пъти. И тогава пак ще научим нещо. Човечеството е създало един порядък на нещата, който не можем да изправим лесно. Защото хиляди години се е строило погрешно. Някой път се задава въпрос: как ще се оправи светът? Виждаме, че на един параход, който е в океана, му липсва нещо. Но как ще го реформираме, когато е в океана? Трябва да влезе в някое пристанище, в някой док. И тогава да се направят нужните подобрения в него.
Или друг пример. В един параход няма изобилие. Има повече хора в него. Какво трябва да правят? Трябва да се задоволят с дадените условия, додето излязат от пристанището. Тогава вече ще има по-добри условия. На Земята всичко е разумно предвидено. Някой пита, има ли Бог? Ти щом живееш, Бог живее в тебе. Ти искаш да обичаш и да те обичат. Това е Бог в нас. Ние сега търсим Бога вън от нас. То е смешно. Ако не го намерим в нас, в камъните ли ще го намерим или в гранатите, които ни пращат от някъде? Ако един човек ти помага, Бог е вътре в него. Онова, топлото чувство в нас, което ни кара да се обичаме и да си помагаме, това е Бог в нас. Когато се озлобяваме един против друг, Господ не е там. Човек може да се моли, но ако се озлобява, там не е Бог. Понеже човек е създаден по образ и подобие на Бога, ще постъпва както Бог постъпва. Идеята за Бога е една във всичките епохи, само че докато детето е било малко, бащата се е отнасял по един начин към него, а когато е пораснало вече, по друг начин. Бащата е все същият. Единственото нещо, което е важно, това е любовта. Тя трябва да се приложи навсякъде, защото е единственото най-разумно нещо. Любовта ще ни въведе в истината, а пък от истината проистича свободата. Ние искаме свобода. Трябва да обичаме, трябва да се учим, трябва да добием мъдрост. И като добием знанието, ще добием и свободата. Човек, който няма знание, и да му дадат свобода, не може да я оцени. Една държава е като голямо семейство. Редът, в който трябва да живеем, не е нужно да го създаваме изкуствено. Всички тези закони трябва да ги изведем от нашия организъм. Да видим как са построени стомахът, белите дробове и мозъкът. Мозъкът извършва едни функции, белият дроб други, стомахът трети. Мозъкът се занимава с по-фините електромагнитните енергии, а пък стомахът с по-грубата работа. Всяка система трябва да се подложи на опит. Сегашните държави са правили хиляди опити. Това, което имаме, се дължи на опитите. Това не е още последната дума. Много работи са несвършени. Тясно е станало сега на хората, понеже има много духовни надежди, които трябва да се задоволят. Въпрос. Какво е вашето отношение към материализма? Материализмът у нас е стомахът. Духовният живот – белите дробове, а божественият живот – мозъкът, нервната система. Злото е, че материалното преодолява. Тогава божественото и духовното не могат да се проявят и животът става несносен. Сега казват, че лекарите лекуват. Лекарят не лекува. Той само услужва. А природата е, която лекува.
Лекарят ще дойде да премахне онези условия, които причиняват болестта. А на болния трябва да се даде храна, светлина, въздух и прочее. Те са, които лекуват. Лекарят е като една милосърдна сестра в дадения случай. Ако един човек ви проповядва свобода, той не носи свободата. Свободата е във вашата глава, във вашите дробове, във вашия стомах. Сега говорят за възпитание. В съвременното възпитание трябва да се въведат известни упражнения. Тия на паневритмията. Има разумни движения. Има движения, които не са разумни. Има движения, които подобряват мозъка. Има движения, които подобряват чувствата. А има такива, които подобряват волята. В нашите упражнения сега имаме кръг, пентаграм, квадрат, триъгълник в движение. Като види човек всички видове гимнастични упражнения, които се правят в целия свят и сравни с нашите, тогава ще разбере особеностите и силата на последните. Ние искаме да приложим и музиката като едно от главните възпитателни средства. Ако се въведат тези музикални упражнения, децата ще напредват много повече. Всяка сутрин, половин час или малко повече време ще се правят тези упражнения. Тези неща ние сме ги опитвали вече 15-20 години върху децата, върху възрастните. Проучили сме какво влияние упражняват. Всяка теория трябва да се приложи на опит и да се види какъв резултат ще има. Възпитателите трябва да изучават детето френологически и физиогномически, да изучават черепа, челото, носа, устата, брадата и прочее. Черепът е свързан с божествения свят, носът с духовния, а устата и брадата с физическия свят. Възпитателят трябва да познава характера на детето в трите свята. Новото възпитание препоръчва на децата и възрастните да дават. Тази идея може да се разработи в подробности. За да се приложи тя практически, трябва да се измени цялата възпитателна система, методите и детската среда. На малките деца дайте най-добри условия. А най-добрите условия това е да ги храните с плодове. Най-напред ще им ги покажете да ги разгледат и след това ще им ги дадете да ги изядат. Говорете им само това, което сте преживели и за което сте направили поне малък опит. Мислете, че винаги, като им говорите, могат да възприемат тези истини. Изхождайте от живата природа и от нея черпете материали. Когато говорите на децата, не си служете с отвлечени понятия, а с живите форми. Например, обърнете вниманието им колко семена имат динята, крушата, царевицата и прочее, и какви са тия семена. После ги заинтересувайте от цвета. Колко тичинки и венечни листа има. Извеждайте децата на разходка, когато цветята цъфтят и плодовете зреят. Карайте ги да рисуват. Така детето се самовъзпитава. Децата трябва да направят малки градинки за обработване. Запознайте ги с рисуване и пеене.
Говорете им за водата, въздуха, слънцето и прочее. Заведете ги при някой извор и им разправете някоя приказка. И мисълта им ще схване нещата. После им говорете за изгряващото слънце и тогава в детските души ще се разкрият всички онези сили, които работят в цялата природа. Във водата, въздуха, светлината, цветята и прочее. Обхода, оценка и разумност. Днес направихме следното упражнение край второто езеро. Всички се наредихме по брега на известно разстояние един от друг. Образува се кръг около цялото езеро. Учителят даде следната мисъл за размишление. Истината носи всичката красота на живота. Размишлението трая 15 минути. От 9 часа до 9 часа и 15 минути. След упражнението учителя каза: Божествената любов се отличава със следните качества. Обхода, оценка и разумност. Като дойде любовта във вас, дайте и първото място. Човек трябва да пази любовта, като зеницата на окото си. Не я ли пази, отнася ли се небрежно към нея, тя го напуща. Не подпушвай любовта в себе си. Тя е извор, който трябва да тече. При любовта не съществува такъв закон. Само да даваш или само да вземаш. При нея има вземане и даване. Като даваш и ще вземаш. Ти искаш да обичаш. Трябва да знаеш, че и теб те обичат. Ако те обичат, трябва да знаеш, че и ти трябва да обичаш. Вие приемате от моята любов толкова, колкото ме обичате. Ако чашата ти е малка, малко ще ти дам. Ако чашата ти е голяма, много ще ти дам. Ако обичаме Бога, то нашата любов към Него е нашата чаша. В нея Бог ще влее това великото, което очакваме. Ако не обичаме Бога, а само изискваме от Него, това е неразбиране. Обичай Бога. Обичай, за да бъдеш обичан. Най-достъпното нещо. В нашия лагер попадна чуждестранен кореспондент. Като турист, той поискал да се запознае с природните красоти на България. Обиколил е много български планини. Сега пожела да остане няколко дни при нас. Обиколи всички по-забележителни места в околността. Присъства на паневритмията и на общия обяд. Присъства на словото на учителя, на молитвения връх, също и на вечерния огън. Срещна се с учителя. Зададе му няколко въпроса. Учителя му каза: Народите трябва да следват Божествения план. Светът може да бъде изправен само в хармония с този Божествен план. Въпрос: Има ли ад и рай? Някои и на земята живеят в ада, а други в рая. Въпрос:
Може ли душата да живее извън тялото? Може. Въпрос. Облаците израз ли са на разумни същества? Те са толкова разумни, колкото и цигулката. Чрез тях се изразява разумността. Въпрос. Има ли разумни същества зад външната природа? Да, има. Това са слънчевите същества. Въпрос. Видели ли сте някои от слънчевите хора? Аз ги виждам постоянно. Въпрос. Как изглеждат те? Те са облени в светлина. Не им трябва лампа. Като дойдат, те цели светят. Въпрос. Какви са вашите възгледи за медицината? Главни лечебни фактори са слънцето, въздухът, водата и храната. Реплика. Ние пътуваме из разни страни, за да изучаваме разните движения в света. Движенията мъчно се изучават. Вие имате много трудна задача. Всяко движение, което носи напредничави идеи, има божествен произход. Всички движения не са се разкрили. Те едвам сега се проявяват. Всички движения в човечеството днес трябва да съзнаят следното. Единственото достъпно нещо в света, което може да сближи всички хора в целия свят и всички същества, от най-малките до най-големите, това е любовта. Ако хората изучават нещата от гледището на любовта, ще ги разберат. Ако не ги изучават така, нищо няма да разберат. Ние не искаме да ви представим най-хубавата страна. Ние ще ви представим най-малката страна. Най-хубавото, после ще го намерите. Учителя. Тази сутрин планината беше кристално чиста. Мъглите бяха филтрирали въздуха и сега лежаха като сребристо море ниско в долините. Светлината украсяваше горния свят, разкриваше го пред нас по нов, неповторим начин. Върховете сияеха чисти, светли, празнично пременени. Ние седяхме с учителя на нагретия от слънцето склон, от който се виждаше езерото на съзерцанието. Учителя мълча дълго време, после започна да говори тихо, вдълбочен в себе си. Един е вашият учител. Той е във връзка с всички учители вън от вас. В света има само един учител. Това е Бог. Когато говорим за учителя, разбираме великата безпределна любов, която се изразява в даване на знание, на мъдрост, на щастие, на блаженство на всички същества. Това същество всеки ден мисли за другите същества. Каква форма да им даде? И цял ден мисли да подобри тяхното съществуване. Той слуша техните въздишки. Ако не познавате учителя вътре във вас, не можете да познаете и външните учители. Ако не познавате Бога, който е във вас, не можете да разберете обкръжаващите неща. Какво е званието, учител? Ти трябва да познаваш Бога и Бог да те познава. Не можеш да бъдеш учител, докато не познаваш Бога и Бог не те познава. Моята мисъл е мисълта на Бога. Христос казва: говори. И аз говоря. Аз не правя каквото искам.
Каквото ми каже Господ, това правя. Там отивам. И Господ прави за мене всичко, каквото аз искам. Бог ми казва да посетя някого, да повдигна някого. Аз съм ви събрал тук за кого? За Господа. Бог ми е казал да ви събера. Той ми казва, това ще им разправиш. Вие казвате, така си е помислил учителя да ни говори. Не. Аз ви говоря каквото Бог ми каже. Каквото ми каже Господ, ще го кажа на вас. Никой от вас не ме познава кой съм. И Христа никой не го е познал. Ако бяхте го познавали, щяхте да имате неговата любов. Ако има някой, който да има най-големите противоречия и мъчноти в света, това съм аз. Кой съм? Аз знам. Обаче това не е важно. За мен е важно какво да правя, за да изпълня мисията, задачата, която имам тук. Мога само да работя, да изпълня това, което имам за задача. Бог знае защо съм дошъл на света. Аз съм изпратен от Бога да покажа на хората пътя, по който трябва да вървят и да служат на Бога така, както никога досега не са служили. Щом се интересувате да знаете кой съм, това ще научите от Бога. Като отидете при Него, вие ще разберете кой съм и защо съм дошъл. Човек, който вече е научил всичко на земята, Бог го праща да учи другите. Като им преподава своето знание, те изпитват радост. Но и онзи, който е пратен, се радва на тяхната радост. Вие казвате, какво мисли нашият учител? Аз мисля да ви предам Божията любов. Аз трябва да я пусна да върви. Земята ме интересува толкова, колкото ме интересува и небето. Вие някой път трептите за небето, а пък аз се интересувам и за земята. За мене раят и адът са тук. Като видя ад някъде, не са светлина и го направя на рай. Когато купувате златен съд, очиствате го внимателно. Аз правя същото с вас. Ако искате да живеете, трябва да живеете както аз живея. Учителя е среда между Бога и ученика. А ученикът е среда между учителя и народа, света. Когато казвам, че говоря на учениците, не говоря само на вас. Има същества от по-висши светове, които вие не виждате. На тях говоря. А вие ще разберете онова, което можете да разберете. Това, което в миналото е казано, то ще стане. И това, което ние ще кажем, и то ще стане. Аз мога да вдигна мъглата. Като кажа да се вдигне, тя ще се вдигне. Като кажа ела, тя ще дойде. Ако искате, мога да смъкна всички чукари и върха харно ми е. Ако ги смъкна, какво от това? Нека си седи върхът харно ми е. Да кажем, че тук е проход, има праведни хора, които са гонени. Искат да ги избият. Ще смъкна тогава върха харно ми е. Ще затворя пътя на онези, които ги преследват. Тогава помагам на праведните хора.
Цели 40 години предупреждавах българите за онова, което ги очаква. Това, което с мен ще научите за 10 години, без мен ще го научите за хиляди години. Кой е учителя? Кой е Христос? Това са въпроси на невидимия свят. Невидимият свят, светът на истината горе. Той ще разкрие отвътре истината на човека. Онзи, който говори през вековете, е един и същ. Във всички времена Бог е, който се изявява на хората. Той е един. Образите, с които се изявява, са различни. Христос имаше един образ по-висш, отколкото тези, които са били преди Него. Христос казва: както ме е Отец научил, така говоря. И после казва: никой не може да дойде при мене, ако Отец ми не го привлече. Някой мисли като момата, която се страхува да не би да я разделят от момък. В този случай някой ги е страх да не би да ги разделим от Христа. А пък всъщност, ето как седи въпросът. Онзи, който се опитва да лиши хората от Христа, той е лъжец. Аз познавам ли Христа или не? Не само, че го познавам, но живея с него и се разговарям с него всеки ден. За нас не е въпрос да убеждаваме хората, а да ги нахраним. Тези гладни души да ги нахраним, но ще кажат: хубава ли е тази храна? Опитайте я. Ако е хубава, приемете я. За нас не е важно да се обръщат хората, но да се опита храната. Не е въпрос какво ще кажа аз по това и кой съм, а какво ще кажат от невидимия свят. Важно е дали от невидимия свят поддържат това, което аз изнасям. Защото Христос казва: ако аз търся своята слава, то нищо не съм, но има кой да я търси. Новото, което говоря, ще се завери от друго място. Аз ви давам жито. Вие казвате: дали е хубаво? Посейте го и ще видите. Божественото Слово има сила да расте при всички условия. По това се познава. Ако има сила да расте при всички условия, разбира се, онзи, който ще го сее, трябва да е вещ и трябва да е добър земеделец. Но и житото трябва да е доброкачествено. Но умният никога няма да сее недоброкачествено жито. Ученикът. Днес е неделя. Мнозина от приятелите са дошли от София специално за този ден. Някои са пътували през цялата нощ, за да присъстват на утринното слово на молитвения връх. След беседата при палатката на учителя започва разговор. Човек идва на земята с известни способности. Те трябва да се развиват чрез дейност, така както работим с инструменти – трион, чук, длето, свредел – и добиваме сръчност. Има положения в света,
които приличат на положението на младата мома, която се готви за бал. Тя маже лицето си с масло, изписва веждите и устните си. Но важното не седи във външната дреха и външните обикновени разговори, които води, но в ума, във вътрешното, което носи. Законът е такъв. В оборота, който прави човек, важна е печалбата, която остава. Ти можеш да работиш с милиони, но като ликвидираш, оставаш с 50 лева. Така е и съзнанието. Много хора работят и после фалират, нямат капитал. Говедарят, когато срещнахме днес, каза, че ще изкара говедата по-нависоко. Невидимият свят ни дава предметно учение. Значи вашият астрален живот трябва да се изкара по-нагоре. Бог ви е пратил при мен и ако аз ви изпратя при Него и Той види, че не сте научили нищо. Ако ти си глупав и носиш златна монета, тя става ли глупава? Умният в ръцете на глупавия глупав не става. И глупавият в ръцете на умния умен не става. Някой казва, че е нагорещен. Не. Ако е въпрос за нагорещяване, той, като се отдалечи, пак ще изстине. Някой носи златна монета. Питам го. Ти като нея ли си? Не съм. Тогава ще те изпратя при онзи, който ти е дал монетата и ще му кажа: прати ми такъв, който да съответства на монетата, която носи. Като минеш през 12 реторти, тогава ще те върнат при онзи, който те е пратил, за да види той дали опитът е сполучлив. И после пак ще дойдеш при мен. По-добър живот от сегашния не сте имали. Ако някой път мислите, че сте голям грешник, това е вашето минало. Бог за миналото не мисли. Това е човешкият свят. Хората могат да разправят за миналото. Някои казват: когато тръгнахме в този път, колко усърдни бяхме, колко се молехме. Казвам, те са в човешкия свят. Трябва да кажете така. Едно време, когато влязохме в духовния път, много малко се молехме, но сега много се молим. Тогава по-малко учихме, а сега учим много. Ще ходите като обикновени, а ще мислите като необикновени. Ще ходите скромно облечени, а вътрешно ще бъдете богати. Отворете един от затворените извори. Добрите хора трябва да работят така, че да не ги знае никой. Отвън да бъдат обикновени, а отвътре да бъдат необикновени. Не излагайте скъпоценностите си, не ги показвайте. Това разположение, което имате в душата си, нека седи за вас. Не отваряйте целия ваш извор. Нека видят водата през чучура. Нека има нещо тайно в душата ви. Да не знаят всичко. Само Бог
да знае всичко. Всякога трябва да започвате от видимото. Вътрешното, духовното познание за света е по-мъчно достъпно на първо време. Вие трябва да имате конкретен свят, от който трябва да започнете. От видимото към невидимото. Някой път мислите, че имате вътрешно познание. Но то почива на материалното. Не, че нещата са материални. Например, някой човек ви каже няколко думи и от неговата външност вадите заключение за неговите мисли. Но да схванете душата му, това е друго нещо. Недоволството е един спътник в живота. Само като влезеш в Царството Божие, ще бъдеш доволен. Недоволството е последното, което ще те напусне. Вие благодарете, че то остава. Има нещо по-лошо от него. Недоволството е една голяма задача, която трябва да се разреши. Ако човек е учен, ще каже, стига толкова учене. Ако е заядене, ще каже, стига толкова дъвчене. Ако ходи много, ще каже, стига толкова дълъг път, ще се разранят краката ми. Недоволството минава в разни фази. То трябва да се впрегне на работа. Ще му кажеш, не се сърди. Малко ще ядем и много ще ядем. Много ще ходим и малко ще ходим. Ще се уравновеси. Всички сте пратени на земята, за да научите един велик урок. Да бъдете доволни при най-голямото нещастие, което ви се случи в живота. Но това не ще каже, че ще останете бездеен. Едновременно ще работите да отстраните мъчнотиите. Обикновеният живот на хората е живот на щерните, а божественият живот е неизчерпаем. Там има божествени извори, понеже там влизаме във връзка с мислите на по-напредналите наши братя. Можем да черпим от тяхната опитност. Купринената буба, като дойде време, ще се откаже от шумата. Когато започне да дига глава нагоре и да я върти, тя трябва да прекъсне яденето на най-сладкото място. И след това, като стане пеперуда, ще продължава да се храни по новия начин. Също и човек трябва да прекъсне, когато яденето е най-сладко, и да започне новия живот. Докато си в училището, имаш безпокойство да учиш добре. Като свършиш, имаш друго безпокойство. Къде да приложиш знанието? Когато си в пашкула, Бог работи в тебе. Ти ще чакаш, докато Бог свърши своята работа. Като съпоставиш бубата и какавирата с човешкия живот,
Идеята става ясна. Едно време, когато в египетските пирамиди ставало посвещение, един от великите адепти поставил един ученик на изпитание. Но той се смутил. Не могъл да разреши задачата си и си казал: «Ще се ударя главата от стената». И като е ударил, стената се отворила. Когато дойдете до най-голямото изпитание, останете верни и ако издържите, ще влезете в новите условия. Вие още не сте в трудния път. Някой казва, че е много страдал. Кръв още не е излизала от порите ви. Малко не сте си дояли или дрехите ви не са толкова хубави, или къщата ви не е толкова хубава. Не сте дошли още до същинските изпитания. Ученикът в Божествената школа трябва да бъде силен да издържа скръбта. Ти казваш: «Много съм радостен днес», но тази радост можеш ли да я задържиш? Ако утре я изгубиш, ти нямаш никаква наука. Божествената наука може да се довери само на онзи, който е свободен от изкушения. Трябва да се изучи историята от древната божествена наука, за да се види кои са били причините, поради които са падали някои древни адепти. За езотеричната наука малцина са готови. Причината, поради която не се съобщават по-висши знания на мнозина, е тази, че някои биха злоупотребили с тях за лични цели. И затова трябва да се подберат такива изпитани души, които няма да злоупотребят с тези висши истини. Организмът на ученика трябва да се нагоди към новите вибрации. Това може да стане чрез хармонизиране в мисли, чувства и постъпки с всички добри хора на Земята, чието съзнание е будно. Те помагат да стане хармонизиране с Бога, с небето, с всичко живо. Това нагажда организма за по-висшите трептения и преживявания. Тогава има условия напредналите същества да помагат. Имайте здрава мисъл. Имайте чистота в мисли, думи и действия. Да няма никакъв фалш. Искам да станете така чисти, както тези езера. Да станете така хубави, както тези места. И всеки един от вас да си направи вътре такава красива чешма, както тази, която направихме. И на края на живота си да останете млади. И като се приближите вече до крайния предел на земния си живот, пак да имате желание да се учите. И даже като умираш, пак да имаш желание да вдигнеш ръка, за да помогнеш на някого, а не да му кажеш: «Отивам при Господа. С тези работи не се занимавам». Сега сте по-близо до Царството Божие, отколкото едно време. Вие сте още без крила. Не сте ангели, но при вратата сте вече. Няма никой от вас,
който да има онази вечната радост. Днес сте в Царството Божие. Старите братя и сестри, които са сега ученици в братството, в бъдеще ще бъдат отлични работници и ще помагат. Не е важно дали учителя преподава на малки или на големи. Когато човек влиза в духовния свят, всички негови мисли и чувства се реализират. Те са много силни. Затова човек трябва да бъде много внимателен. Духовните школи в света са много, но повечето от тях вървят по-старому. Новото тепърва трябва да се организира. Планът на сегашния ваш живот е предвиден преди милиони години. И всички ваши съвременни нещастия, несполуки, неразбирания се дължат на това, че вие си правите все нови и нови планове за живота. Престанете да правите това. Схемата на сегашния ви план на живота седи в добродетелта, която ще се прояви чрез вашия физически живот. Христос казва: Моите овце слушат Моя глас. В това слушане и разбиране на любовта Христова седи силата на реализиране задачите на човешката душа, да може тя да развие необходимите качества, които са потребни за следващия, по-обширен живот, който ви предстои. Не можеш да бъдеш ученик, докато не отвориш торбата си и не я раздаваш. Торбата е сърцето. Великите божествени истини трябва да се приложат и опитат. Необходим е опит, за да се разберат. Трябва да се стремим към опит. Една школа има три класа. Вие сте в единия клас, в физическия свят. Има още един клас в астралния свят и още един в умствения свят. За да получиш шесторка като ученик, две неща са нужни. Учителя да те обича и ти да го обичаш. После, той да е много учен и ти да си много способен. Връзката, която съединява учителя и ученика, е любовта. Когато има това съчетание, ще имаш бележка 6. Учителят, като тури на някой ученик бележка 6, приятно му е, радва се. Ти не можеш да туриш хубава бележка, без да се радваш. Един способен ученик не можеш да не го обичаш. Той те разполага да го обичаш. Учителят има връзка с ученика. Когато последният разбира предаваното и го прилага, тогава учителят се радва.
най-първо трябва да се научи езикът на Божествения свят. Ето как се подготвя човек за това. Първо да няма противоречие в ума, в сърцето, в постъпките, във волята. Като отстрани тези противоречия, тогава ще му се открият нещата от реалния свят. Как ще се открият, то е друг въпрос. Божествената наука е наука, опитност, до която са дошли напредналите същества в течение на дълги периоди. Слизането на Светия Дух е помощта, която човек получава от Божествения свят. Защото, за да може човек да работи добре, трябва да има съдействие отгоре. Когато човек е готов, едно напреднало същество идва при него, работи и се проявява чрез него. Това е красивото. Тогава дейността му е плодотворна. Всеки трябва да се развива по пътя, който неговата душа показва. Най-първо гледайте да се освободите от корестолюбието, което не е ваше, но е присъдено. Ако останете верен на призванието си, ще се измените. И духът ще дойде да се въплати във вас. Ще видите как той ще проникне като слънчевите лъчи. Пазете следното правило. Когато духът дойде, да сте готови. И нещо повече. Трябва да сте няколко минути по-рано на мястото, преди идването на духа. Сега имате всички условия да направите това. Духът идва периодически. Христос е казал: търсете ме, докато съм близо. Защото отдалечи ли се, ще го чакате дълго време. Има нещо по-велико от дарбите. Това значат думите на Христа. Какво от това, ако спечелите целия свят, а изгубите душата си? Като образувате вътрешната връзка, ще дадат пропуск за влизане в храма. Като намерите душата си, ще почувствате неизказана радост. Били сте в рая, но сте забравили. Момата може да е била недоволна, небрежна, но когато дойде нейният възлюблен, тя става мека, весела, доволна. Ти казваш: днес не съм доволен. Това е защото духът не е във вас. Неразположението ви произлиза от това, че вашият възлюблен го няма. Духът, това е този, когото душата ви очаква. Той е вашият възлюблен. Той е най-красивото, най-възвишеното, най-мощното нещо в света. Когато дойде духът, на душата израстват криле и тя казва:
За мен всичко е възможно. И когато духът си отиде, душата казва: вече не мога да направя нищо. Когато идва възлюбленият, момата урежда всичко вкъщи. Всичко изчиства и го чака. Същото разположение трябва да имате, когато чакате духа. У всички хора, които подготвят ума и сърцето си и искат да действат правилно и навременно, Божият дух ще дойде. Той слиза, за да повдигне душите, които са готови да станат негови съработници. Той иде и скоро ще дойде. Вашият възлюблен иде. Трябва да го чакате. Той не е на 1 километър от вас. Само на 100 метра е от вас. Отворете душите и сърцата си за този Божествен дух, за това, което Бог от хиляди години желая да направи. Когато отворите душата, ума и сърцето си за вашия възлюблен, тогава ще се проявят най-добрите плодове, скрити в Бога. Писанието казва: ще излея духа си върху тях и те сънища ще сънуват, видения ще виждат и ще пророчестват. Казано е, че в последните дни ще стане това. Кои са последните дни? Последните дни са, когато старият свят си отива. Когато Божественият дух дойде, вие ще започнете великата божествена наука и на всички ви очите ще се отворят. Бог ще отвори умовете ви, за да разбирате тази божествена книга. И във всеки нейн лист ще четете великите слова. Във всеки лист, във всяко клонче на дърветата, във всяка мушичка ще четете и ще ви се даде възможност да разбирате великите тайни, които сега не разбирате. Ще се молите на Бога да отвори очите ви, за да виждате всичката красота, която Той е създал. Когато дойде Божественият дух, ще станете красиви. Тогава душите ви ще станат светли, радостни и ще растат в благодат, като едно плодно дърво. И ще принесете плодове, от които ще поднесете на вашите приятели. Божественият дух непременно трябва да дойде върху вас, защото той е носител на божествената истина. Само той може да озари вашите умове и сърца. Ако някой казва, че без присъствието на този възлюблен може да придобиете някаква наука, някакво знание, той не говори истината. Вие трябва да бъдете образец на чистота, на светли мисли, на възвишени чувства и благородни постъпки. От школата трябва да излязат хора на новото, които виждат ясно нещата и знаят как да подпомагат. Образци във всичко. Образци не на думи, а на дела. Всемирното бяло братство през вековете.
Слънцето нагряваше големите камъни край езерото Елбур и те излъчваха топлина. По водите на езерото тичаха от блясъци от стъпките на светлината. Ние бяхме насядали около учителя на малката полянка край езерото. Във въздуха се носеше лек, сладостен дъх. Някакво малко цветенце разкриваше душата си. Върховете в околовръст подпираха големия небесен купол, изпълнен с благоухание и светлина. Учителя каза: Истинската църква е горе. Когато ви питат, вие кои сте, кажете им: Ние сме от една много велика църква. Един брат каза: Във Франция има намерени документи, от които се вижда, че богомилите приемали прераждането. Учителят отговори: Време е вече да излезем, да говорим по-открито за богомилите. Прераждането е метод за самоусъвършенстване. Самоусъвършенстване без прераждане не може да има. Детето, нали, расте и се променя? Променя се, за да стане господар на условията, при които живее. Прерада, т.е. идва, за да преработи своето минало, нищо повече. Понеже рада, значи още работя. Щом вчера е работил, и днес ще работи. Сега някои религиозни хора смятат, че бащата трябва да работи, а човек да не работи. Наготово да се живее. И Христос дойде на земята да помага, да работи. Втори път пак ще дойде, но в душите. Организирането на света се дължи на бялото братство. Всички религии са методи на бялото братство. Пратениците на бялото братство са създали религиите. В архивите на бялото братство се пазят всички тайни. Няма нищо пропуснато. Всички светии са негови членове и действат от негово име. Бялото братство е онова велико общество на Божествения свят, което е в прямо общение с Бога и с Христа. В края на века всички светии ще бъдат на земята. Те са вече тук, на земята. Не казвам, че са тук, на земята, в плът, но в една или в друга форма са на земята и работят. Учението на Бялото братство е неизменно. То е основано на канара, която не може да се разбие. В това учение, още от създаването на света, още от самото начало, има ред факти, които са записани и се пазят. И един ден, когато вие се развиете, ще четете това. Ще видите каква е историята за създаването на света от начало до сега. Ще разберете всички стадии, през които сте минали. Ще започнете да виждате тези фази. Те ще се явят пред вас като живи картини. Струва си да бъдете ученици на Великото Бяло братство, понеже учителите на това братство държат всичката архива на космоса. Те пазят книгата на живота и всички вие трябва да изучавате тази книга. По-голямо благо от това няма. Ще се стремите да придобиете това изкуство. То изведнъж няма да дойде, но постепенно.
Един ден ще си кажете: благодарим, че тръгнахме в този път. Колкото по-рано тръгнете, толкова по-добре. Колкото по-късно тръгнете, и по-късно ще стигнете. Щом сте верни на закона на любовта, няма да има никакви изключения, и тогава всичко ще се научите. Сега искам да запиша за ученици онези от вас, които искат да влязат в първия клас на любовта. Учениците, които влизат в класа на любовта, ще започнат да се записват постепенно. Белите братя ви отварят място в своята школа. Първото нещо е да имате една беззаветна любов. Ще влезете с пълно сърце, ум и душа. Но ще започнете всички с любовта. Това е божественият път. Бялото братство върви по пътя на любовта. Като влезете в този път, ще видите, че той е един от най-добрите. Няма друг по-хубав път. И в един живот няма да го научите. И в два, три, в 10 живота няма да го научите. Пътят на всемирното бяло братство е път на любовта, мъдростта и истината едновременно. Основната цел е любовта, а мъдростта и истината крепят любовта. Богомилите едно време работиха и понеже българите не бяха готови, паднаха под робство. Богомилите отидоха горе и сега, като се освободи България, пак дойдоха. Това е, дето се казва, слизане и качване. Те са сегашните ученици на Бялото братство. Комунизмът е социално учение на физическия реален живот, а богомилството е учение на разумния духовен живот. Комунистите са най-външният кръг. Като се качат по-горе, те ще се приближат до богомилството. Комунистите не защищават богатите, но бедните. А в писанието се казва, че Бог е Бог не на богатите, но на бедните и слабите. Богомилите, в широк смисъл на думата, са били в Египет, Асирия, Вавилон, Персия, Гърция и прочее. Те са били там в разни свои прераждания. Във времето на Христа са минали в Палестина и оттам пак в Гърция. От Гърция в Рим, Англия, Германия и прочие. Богомилите, в широк смисъл на думата, се разделят на три клона. И трите клона са живели дълго време в Египет. И трите клона са били в Индия, само че са излезли оттам в разни времена. Първия клон можем да наречем египетски. Той отива от Египет в Персия, Гърция и прочее. Вторият клон можем да наречем палестински. Той от Египет отива в Палестина и в християнската епоха отива в Рим, Англия, Германия и прочие.
Третия клон можем да наречем богомилски, в тесен смисъл на думата, или български клон. Той от Египет отива в Индия, оттам в Арабия, Сирия, Мала Азия и България. Учениците на Всемирното бяло братство в днешната епоха представляват сбор от трите клона. Сега в България работят и трите клона. Тези три клона, египетски, палестински и богомилски, в тесния смисъл на думата, идат от едно по-високо място. Тези, които ръководят трите клона, са посветени. Най-рано е излязъл първият, египетският клон, после палестинският и най-после българският или богомилският клон. Тези три клона могат да се нарекат клонове на Всемирното бяло братство. В Гърция те се наричат орфеисти, в Палестина есеисти, в Египет херметисти, в Персия маздеисти. Маздеистите са разклонение на първия египетския клон. Първият клон е построил в Египет пирамидите. В Индия трите клона са оставили повече философска наука, а в Египет повече научен материал. Съвременната култура почти прилича на египетската. И в двете култури имаме подобни прояви. Вдигане на тежести, строеж на пирамиди, на Ейфелова кула, на параходи, пробиване на тунели и прочие. Първият клон имал за цел да подготви условията за християнството, да подготви съзнанието на човечеството за християнството. Вторият клон имал за цел да внесе християнството в света, да го разпространи. Третият клон имал за цел да реализира божественото учение – християнството. Богомилите не успели в България поради гонението от реакционните кръгове, но са дали мощен тласък на европейската култура. Розенкройцерите са разклонение на третия богомилския клон и те имат за цел подготвянето на новата култура. Първото име на богомилите е било съвсем друго. В България са им дали името Богомили. Ще ви кажа по-нататък тяхното име. Може да се напише книга, която да се прокара идеята как българите, като изгониха богомилите, пострадаха и попаднаха под турско робство. Да се напише съчинение «Недоброто отнасяне на българите към богомилите и последствията от това». Най-виден богомил е бил Боян Магът. Поп Богомил е бил проповедник, разпространител. Чешкото братство в Чехия, квакерите в Англия, илюминатите и прочие са произлезли все от богомилите. После реформацията се разрази в богомилски дух. Богомилите не са били мирен елемент.
От България са отишли в Франция, Англия и много други страни. След откриването на Америка, те са отишли там. Богомилите са били много смели. Ние ще изнесем данните. Те ще кажат: докажете го исторически. А ние ще кажем: опровергайте го исторически. Законът е такъв. Дето е текло вода, пак ще тече. Един брат каза: в списание Училищен преглед има статия против богомилите. Учителят отговори: кажи на автора така. Ти си писал за богомилите без свещ. Запали си свеща. Тук се работи за Царството Божие на земята. Някои проповядват национализъм. Оставете тези идеи. Национализмът е идея на старата култура. Всеки народ е ут на цялото. Краката работят за тялото и тялото за краката. Справедливостта. Тук ще изложим един от онези обедни разговори, които някой път продължаваха дълго време. Всички забравяхме да гледаме часовника. След обяда, обикновено всички се приближавахме към масата на учителя. Разговорът привличаше всички брати и сестри. Сигистогис биваше прекъсван от някоя песен и после пак започваше. Всичко в света вън си върви добре. Света няма безпорядък. Тази идея трябва да залегне у нас. Като оправим себе си, ще оправим и външния свят. Един цар иска да заповядва. Тази идея е погрешна. Никой в света няма право да заповядва. Всеки, който е дошъл в света, иска да стане господар, а не слуга. Съдържанието на сиромашията е любовта, а съдържанието на богатството е истината. Ако не разбереш любовта, сиромашията ще бъде без съдържание и ще се превърне за тебе в мъчение. Когато хората са в личния живот, те спорят един с друг. Например, спорят за места. Кой да седне по-близо до огнището. Един лош човек е канара, която се търкаля надолу. Благодари на Бога, че не те е засегнала. Какво ще разбере канарата, като й говориш? Тя се търкаля надолу. Тя не разбира и религиозните хора. Те трябва да се махнат от пътя на канарата. Та в нас има нещо неразумно, което като се откърти, влечете след себе си. Днес всички хора се намират в противоречия, които не проистичат от божествения порядък, а от човешкия. Ако искат да се освободят, трябва да излязат от човешкия порядък. Земята не носи някъде.
накъде ни носи, и ние не знаем. Ние пътуваме в пространството. Откъде сме дошли? Не знаем. И къде отиваме? Не знаем. Отиваме някъде. Никой не е бил там. За пръв път отиваме там. Бог е там. Но ние не сме били там. Животните живеят в закона на безправието. От тях правото е на силния. Това е безправие. В отношенията на хората насилието е аномалия. Насилието е неестествен процес. То е болезнен процес. В разумния свят правото е на слабия. Там насилието се сменява със справедливостта. Когато се озлобите един спрямо друг и станете твърди, това тълкувам с липса на справедливост. Дайте на всеки човек правото, което му се пада, защото както водата е необходима за растенията, тъй и правдата е необходима за нашите умове, сърца и души. Всеки, който иска да се развива правилно, непременно трябва да има справедливост в себе си. Поливайте с вода всяко сухо цвете. Отдавайте правото на всеки обиден, оскърбен човек. Всеки от вас е едно цвете. Съществува само едно право. Божественото, а не човешкото. С това божествено право или справедливостта ще обърнем света, ще го тикнем по посоката, в която трябва да върви. Няма сила в света, която може да се противопостави на тази божествена справедливост. Справедливост трябва да има, и то пълна справедливост. Тя е спомагателно средство за любовта. Без справедливост не могат да се приложат нещата, а без любовта не могат да се проявят. Справедливостта разпределя правилно благата между всички. Ние нямаме право да отнемем живота на никое същество. Онова, което Бог е направил, нямаме право да го жертваме, да го разрушим, да вземем неговия живот. Това говори справедливостта като вътрешен закон или божественото право. Справедливостта съществува в разумната природа. Тя оставя по някой път неправдата да действа, но последната в бъдеще се превръща в правда. Шестата раса справедливостта ще решава въпросите. Идеята за справедливостта има връзка с живота за цялото. Кой човек не страда, ако отдаде всичкото си внимание само на краката си за сметка на останалите органи? Щом ти е даден един организъм като нещо цяло, ще се грижиш еднакво за всички удове, външни и вътрешни. Следователно, всички хора, като удове на великия божествен организъм, трябва да се грижат за цялото, да не остане никой в лишение. Искаш да бъдеш свободен, но това желай и за другите. Това говори справедливостта. Искам да пия хубава вода, но искам да покажа и на другите, де има хубав извор.
Бог казва: всички да пият от извора. Когато се казва само един да пие, това е човешкият порядък. Искам да имам хубаво легло, но същото желая и за другите. Аз наричам любов това, което дава еднакви условия и благо за всички хора без разлика. У Мойсей има някои хубави работи. Например, той е давал всеки 49 години амнистия, юбилейна година. Всеки, на когото е отнет имотът, да му се върне. Сега някои вземат концесия за 99 години. А Мойсей е турил концесия за 49 години. И в Европа трябва да се въведе юбилейната година. Богатствата на всички хора трябва да се върнат на народа, както е било първоначално. Има едно вътрешно разрешение. То все ще дойде. Социално равенство съществува, но хората не са го приложили. Има достатъчно храна за всички, но тя не е разпределена правилно. Сега всички страдат от изобилие, а не от недоимък. Съществува икономическа криза от изобилие. Сега хората гладуват, понеже житото е складирано. Сегашните изпитания в някои страни дойдоха, когато богаташите в тия страни решиха да горят вместо въглища, жито, кафе и прочие. Тогава дойдоха всички нещастия в тези страни. После в някои страни безразборно изсичаха горите, изсякоха безразборно грамадни гори и там се образуваха големи пустини с пясъци, които засипват земята. Светът трябва да се възпитава по нов начин. Новата идея, която днес трябва да залегне в съзнанието е: добро е това, което е добро за всички. Справедливостта изисква правилно разпределение на всички блага. Колкото жито има складирано, то стига за 2-3 години. Природата дава изобилни блага, но те не се разпределят правилно. Няма по-хубаво нещо от това човек да бъде справедлив и съвестта му да е чиста. Трябва да се изтълкува животът съвсем другояче. Не да се отрича той, но да му се даде правилна насока. На съвременното общество трябва да се даде посока на живота. Иначе човек става нещастен през целия си живот, става кисел, недоволен. Животът се превръща в ад. Бъдещата държава трябва да осигури членовете си. Те трябва да бъдат осигурени, както Бог ги е осигурил. Това не е сторено. Вследствие на това, хората вършат престъпления. Животът на всички трябва да се подобри по възможност. Не да се улесни, но да се подобри. Да се дадат условия всеки да работи. Ти казваш: това дърво е мое. Не. Дървото не може да бъде твое.
То е обща собственост. Но когато казваме обща собственост, трябва да разбираме, че всичко е на Бога. Това е новото схващане. Най-голямото заблуждение е собствеността. Земята е велико училище. На земята не може да имате собственост. Някой казва: това е моя идея. Идеята не може да бъде частна собственост на човека. През колко умове е минала тя, докато дойде до тебе? Ти казваш: това е мое разбиране. И разбирането не може да бъде твое. През колко умове е минало то, докъдето дойде до тебе? Единственото нещо, върху което човек има право на собственост, това са неговият ум, сърце, душа и дух. Вън от тези неща, човек не може да притежава нищо друго. Това е новото схващане, което иде в света. Човешката душа. Има в Рила малка долина, отдалечена, осамотена, заобиколена с недостъпни върхове. Стара легенда разправя, че някога живяла спретната работна мома Калина, която по цял ден влачела, прела, такала вълна. Като нямало къде да я дава, разпростряла я по тези места. От нея израснали върховете, затова ги наричат Калинините върхове. Двете езерца пък са нейните очи. Учителя ни е разправил тази легенда. Той казваше още: Калинините върхове са отворена книга, по която може да се чете всичко, каквото Божият дух е написал. Ние идвахме понякога с нашия обичен учител тук, разполагахме се край вътрешното езерце и прекарвахме цял ден, защото мястото тук е чисто и свято като храм. Веднъж ние седяхме на една от малките тераси над езерото, обрасла със сочна, ароматна смирика. Въздухът беше напоен с нейния дъх, небето беше отворено, лазурно, а водите на езерото почиваха спокойно. Учителя започна да говори за човешката душа. Целият човек не е въплътен в тялото. Голяма част от човека е още вън от тялото. Следователно, човек трябва да черпи сили от онова свое възвишено естество, което е вън от тялото. За някой човек мислиш, че е красив, умен, интелигентен, още не го познаваш. Човек даже и себе си още добре не познава. В човека има нещо още по-дълбоко, божествено, онова, което Бог в него мисли. То е същественото. Кой от вас е виждал човешката душа? Не сте я виждали. Понеже душата е красива, вие ще искате да я завладеете. Затова тя се затваря, за да не виждате лицето й. Погледнете човека. Виждате го грозен, но вие виждате маската. Като дойде истинската светлина, ще видите колко той е красив. Писанието казва: отчасти виждаме, отчасти знаем. Затова не трябва да се произнасяте за човека. Това красивото го има във всеки човек, но хората не могат да го видят. Сега тук имаме едно тяло, което покрива красотата на човешката душа. Един ден, като хвърли човек тази
външната красота, тогава ще се види оная вътрешна красота. По земята хората са на бал с маски. Представете си, че един човек има 10 маски. Вие не го познавате. Снеме една маска, пак не го познавате. Снеме втора маска, пак не го познавате. Трябва да снеме 10-те маски, за да дойдете до истинския човек и да го познаете. Радвайте се, че имате маски. Защо? Защото когато се открие лицето ви, друг трябва да бъде светът. Само между съвършените ти можеш да откриеш лицето си. Това, за което говоря, е извън личността. Говоря за човешката душа. Никой не може да нарани, да обиди човешката душа. Когато я хулят, тя даже не се спира да слуша. Тя слуша само хубавото. Душата е абсолютно свободна. Тя може да действа независимо, самостоятелно от мозъка, но само когато се проявява в физическия свят, си служи с нервната система. Когато засегнете хубавата страна на душата и в най-грубия човек ще видите колко той е добър, макар и да няма много знания. Човек в един момент може да се прояви като съвършен. Вашите души са велики. Когато душата е в тялото, ние се усещаме големи и силни. Когато е вън от тялото, усещаме се малки и слаби. Трябва да направим тялото си годно, за да престоява по-дълго време душата в него. Когато изгубваме своите сили, това е защото сме скъсали връзката със своята душа. Когато идва вдъхновението в нас, това показва, че сме свързани със своята душа. У всички хора има нещо добро. Но някои хора могат да проявят своето добро, а други не могат. В човешката душа са вложени знания и ако тя има силно желание, може да се пробуди. Вие сте забравили, когато ангелите са ви изпратили от небето звенци. Тържествено ви изпратиха оттам. Тогава бяхте облечени с бели мантии, имахте светли лица. Сега сте омърлушени и казвате: как стана това? Бог сега прави нов свят. Той го преустройва чрез закона на любовта. Пожелавам ви да знаете отде идете и на къде отивате. Идем от света, дето свободата, любовта, братството царуват, дето хората се познават, с любов се обграждат и за Бога живеят. Човешката душа иде оттам. Христос казва: когато дойде духът на истината, той ще ви припомни всичко. Значи ще възстанови всички блага, които Бог
е вложил в душата. Това, което е скрито в нас, е нещо велико. От всинца ви се изисква да бъдете благодарни за това, което се крие във вас. У вас е скрито, складирано такова богатство, че е грешно и престъпно да се спирате върху дребнавостите. Като влезете да живеете в Божественото, ще настане онзи живот, който всички хора очакват. Като казват за един човек, че е лош, с това искат да кажат, че е незавършена картина. Той е в процес на движение. След време ще бъде завършена картина. Когато човек се проявява лошо, това не е човекът. Изучавайте човека такъв, какъвто Бог го е създал. Специфичното за всяка душа се състои в това, че като минава Божествената светлина през нея, душата я пречупва по особен начин. Затова всеки носи нещо особено, нещо специфично красиво в себе си. За да разберете душата на човека, трябва да сте много учен. Обърнете внимание на хубавото, което Бог е вложил в човека. В свещената книга на човешката душа има велики неща написани. Човешката душа е красива. Трябва да видим колко красива и велика е човешката душа. Когато видиш душата на брат си, тогава можеш да проповядваш милосърдие. Личният, индивидуалният живот на човека е микроскопическа проява на човешкото естество. Злото е присадка в човека. То е присадено отвън, отпосле. Но така се е съединило с човека, защото той мисли, че той е част от неговото естество. Лошото в човека се дължи на животинското, от което той не се е още освободил. Но човекът е проводник на хубави енергии. Има нещо тайно във всяка душа, което другите не подозират. Но Бог вижда какво може да излезе от тази душа и обръща специално внимание на нея. У всички хора доброто съществува като заложба. Като казвам, че всички хора са добри, подразбирам, че има в тях доброта като заложба. А като казвам, че не са добри, разбирам, че не са добри в своето проявление. Една сестра попита: има ли моменти, когато душата в по-голяма степен е в тялото? Има такива моменти. Когато започнеш да слугуваш на Бога, когато всички страдания ти станат играчка и ти е приятно да ги имаш, за да си играеш с тях. За онзи човек, който е дошъл до съвършенството, всички противоречия съществуват, но той е господар на тях. Те за него са предмет на учение, туря ги на работа.
когато ви дойде някоя голяма радост, вие се чувствате, като че ли сте на небето. Това показва, че вие сте в съприкосновение с Бога. Тогава човешката душа се проявява. Бъдете верни на Божественото в себе си. Тези, които постоянно говорят на човека отвътре, са душата и духът. И други говорят, но те са преходни. Човек трябва да се вслушва вътре в себе си, докато започне да различава техния глас. Човек е затворена свещена книга. Велико съдържание има в нея. Отворете книгите на вашата душа, дух, ум и сърце и ги прочетете. Те са най-хубавите книги, които ще прочетете. Новото, което ви казвам, е да прочетете тези книги, в които е описан целият ви живот от създаването ви до сега. Четете книгите на вашия ум, сърце, душа и дух, за да видите какво е писал Бог в тях. Те съдържат оригиналите. И каквото и да е друго, ако е в съгласие с оригиналите, приемете го. Ако не е в съгласие, отхвърлете го. Писано е в Откровението за една книга, която отваря Агнето. Тази книга е книгата на вашия ум, сърце, душа и дух. В човека има скрити сили. Вие всички се спъвате, като казвате: тази работа ние не можем да направим. Там е всичката ви погрешка. Има неща, които не се създават. Такова нещо е душата. Душата не се създава. Тя е вечна. Като има условия, тя се проявява. А като няма условия, не се проявява. Вие имате една механическа идея. Вие мислите, че душата е отделна от Бога. Душите не са отделни от Бога. Като мислите, че тя е отделна от Бога, вие й придавате материален характер. Душата е облечена с една материална дреха, но тя не е материална. И затова е свободна. В небето опити няма. Там трябва да работиш без поправки. А като направиш там погрешка, ще те пратят на земята, за да я поправиш и да се научиш. Тук се поправя човек. Тук вие сте изпратени все за ремонт. Човек се мени от детинство до старост, но къде е човекът? По-грубите тела по-скоро устаряват, а по-фините тела
с по-фина материя, по-бавно остаряват. Ти имаш една невярна представа за себе си. Има нещо в теб, което не се мени. Ще знаеш, че то всякога е едно и също. Това е човекът. Според мен е истински поет, писател, философ е този, който сам представлява написана книга. Не представлява ли човек написана книга, от която хората да четат и да се учат? Всичко друго, писано от човека, ще остане в този свят и след години ще изчезне и ще се заличи. Всеки трябва да бъде написана книга. В тая книга трябва да са писали най-великите духове, ангелите, светиите, които са минали през вас. У всинца ви има една божествена искрица, а божественото, това сте вие. Под думата любов разбирам следното. Да любим това, божественото. Това, божественото, което е в нас като зародиш, то е истината. Ние любим това, което Бог е вложил в човека. Тъй като се събираме навсякъде, както сега тук, на планината, ние имаме за цел да се събуди Божественото в нас. Или ние да се събудим за Божественото, да го оценяваме. Като посадите семенцата, трябва да имате вадичка, която да отива до градината ви. Това символизира връзката ви с вашата душа, с Божественото. Тая връзка с Божественото у вас още не е образувана. Ако вашата вадичка поливаше по-сетните семена, щяхте да имате друг резултат. Трябва да почувствате присъствието на своята душа. Да почувствате готовност да се пожертвате за всички, поне веднъж или няколко пъти в годината. Тогава се проявява вашата душа. Христос е казал: който положи душата си, ще я намери. В духовния свят има голямо разнообразие. Когато ти говорят, трябва да знаеш кой ти говори и отде ти говори. Божествена е мисълта, когато ти се каже: стани, иди там, ще срещнеш един човек. Ти ставаш, отиваш и го срещаш. После ти казват: кажи му това и това. Ти казваш: а друг път? Като ти кажат, отиваш там и онзи го няма.
тогава ще се спреш, ще коригираш себе си. Значи, не си схванал както трябва. Ще попиташ пак. Ще похлопаш пак. Ще кажеш по телефона: "Ало?" Те ти говорят, но не си чул добре. И проверяваш. Човек трябва да се вслушва и да внимава в гласа на духа, който говори отвътре. Слушането е процес външен, а вниманието е процес вътрешен. Докато хората не започнат да се хранят с любовта, няма да излязат от стария живот.